Този клип днес ще правим някои готини събития, мисля, че на видео. Пък ако дойде шеф Манчев, аз вече няма да ставам толкова спипач, че разгледаме малко това някои готини събития и така. Преди да започнем това видео, абонирайте за YouTube канала с камбанка. И пък нека направо да започнем, защото аз реших да ходя сам, защото сам бе, що сам бе. Хора, помните ли коледното събитие? Беше това и най-якото нещо в канала. С колела, с всичко. Чакам шеф Манчев да дойде. Най-накара мога да снимаме малко един влог. Как нещо готи, как нещо. А пък ще бъде доста интересно. Ако си много хора, които вече сте гледали видеята или пък не сте събудени или нещо такова, абонирайте се. Съм много благодарен. Ай, надявам се да идва тук шеф Манчев тук в Карлово. Абе, в едно събитие. Между другото, шеф Манчев има предаване. Човешката на тортата и кошмари в кухнята. Ако някой от вас бабите гледат, бабите гледат не видеята, просто хората не гледат телевизия. А младите не гледат телевизия, защото първото нещо като цяло е да се зидат хората. Цъкат и гледат нещо такова, ама вярно е. Такива дебелища, не таки правите ги правя. И така, отиваме на едно събитие и може би ще видим как готвят не шеф Манчев. Много интересно между другото в този влог, така че абонирайте се с камбанка, да не пропуснете нито един клип в този канал Хайп Пърджи Блокс. Напредваме към 2000 абоната също, така че веднага да се абонирате. Да, има много хора тук има. Може би много бърз хода и тогава отът тук. Ама би трябвало тук да ходим и няма търпение да имаме такъв. Окей, аз вече съм тук. Виж колко някакви печаги по колелета има. Ето го мисля, че е тук. Колко хора има тук. Ето го личко. Кой ще вземе тук? Ай. Едно, леко, леко, леко. Чак Даниел са! Ай сега да не ти ги имам тук. Чакай само. А, това само ще си бъде. Ще си вземе ги спокойно. Ще си вземе ги спокойно. Ето, ще имам ми тук. Поедеш кебапче? Ям, брат, кебапче. Най-доброто. Колко 0 до 10? На 10, брат. Най-доброто, от всичкото най-доброто. Заредиш ме, шеф Манчев му подари. Да, гледай, супер, топ, айде. А, така. Вижте, ренде, какво го направи, да го попълни с този чесън, да спасим след порязане. Не ли сте на професия за дошли? Няма, да не принцип там. Това не го обещава. Това не го обещава. Това се налага. Това се налага, трябва. Айди, бабо, айди. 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 Величко? Величко? Ето хлебче. Без хлебче няма повече. Хлебче да свърши. Ето за дамата едно. Ето залче. Айде от това. Опа! Ааа, само хляб! Имам в момента едно хлябче, такова хубаво, с някакви клечки, ама пък мане ги тия само клечки и хлябчета, човек, защото имам само някакви хлябчета, рандом човек. Ама вкусно ми беше, да, ама примерно 7 от 10, примерно да ви кажа. Да? Момчета, всички викайте! Е, волата! Дай ме всички! Хора, решихме вече, най-накрая снимахме с шеф Манчев. Mission completed, хора, момчета, умишта. Това беше най-добър цел на това видео. Ама и така, сега може би ще продължаваме, може би да ядем нещо или ме. Или пък нещо такова, просто аз вече съм ютубър влогър, аз вече така си мисля. Айде пак, колко хора, толкова много хора, които снимаха. Па тук пичовете ядат тук, няма значение от кое. Тук може да сядат.
благодаря. Това е било огърненик, ама е накрая едно било да се взема. Та първото трябва да пробваме било импут или някакво такова непреплатена реклама наистина. Но се взява да си го пробваме. Е, какво бачелик тук ми е за другата, да? Да, ето е, бе. А, да, малко е гадничко, ама това билото е. Не, никой не съм пробвал. Вие подзехте хубаво да подмерим. Да, верно е. Мединка е по-хубаво. Кажи здравейте на влога, мои фенове. Здравейте. А, така. Абонирайте се за канала. А, така, това е най-важното. Не питай, малко си, не чак толкова е слабо осадната, ама първото нещо. Количката не е хубава. Ама водата е по-хубава. Да. Калорична, мълничка, хубава. Днеска съм изпил 5 литра. Аз съм пил голяма вода. Аз намерях голяма вода в хладилника ми за това. Това е важното. Продължаваме. Ти караш колела? А, малко байк чекче, малко. Седалка? Седалка, кокс. Корокс, добре. Определено на хенш, дърпаме на хенш. Це двойка фун. Барас е нормален, спирашки ще имаме 202-те. Команда на въздушен амортисьор. Въздушен, да, виждам. Гуми континентал. Това някакъв черп или някакво такова, някаква рандом капачка се взе. И това май. Скоростта? Скоростта да я знам какво е. Скоростта е най-не. Не, не, това май. Това е подобно. Това се казва чорапче. А, да, верно. Дай малко кантар от нея. Дай малко. Опа. Как се ми сложиш за клипа, бе? Браво. Е, кой е най-добрият бахе? Прой кантар. Давай. Прой малко кантар. Не се бива. А, чакай, мое едно състезание. Мале, помна един влог, като бях в тука, на едно колено събитие, някакви други момчета правят някакви неща на... Момчета, кой ще прави най-много кантар? Двамата. Два. Дай двамата как ще правиш. Добре. Напред двамата кантар, бързо! Опа! Никой не отказваш! Момчета, е бълата! Има спирачка, няма табосна. Няма... А, верно, че има спирачка. Момчета, оставам та и ще поразгледам малко влога. Беше много приятно да сте присъствали в това видео. И така, ние продължаваме напред да развиваме. Да. А ти? Само хай парче и да качиш. А, така, ще качим шефката. Нима ли с шеф Манчев? Да. Ти? Браво бе! Пак ма черпи хляб! Айде, черпим хляб! Абонирайте се! Омага, човек! Хляб! То хляб вече не е лош като цяло, но аз бих му дал 8 от 10, примерно да ви кажа. Не е лош хляб, така че препоръчайте ги такива неща, човек. Наистина, топа е! Обичам да обикалям през тук в Лидъл. Мини така обикалям на такива събития. Ама мен ми е интересно това видео, ама... Колко време съм ял ябълка? Тук момчета почиват малко, аз си сядам тук. Изяхме по една хубава ябълка. Какво стана? Абонирайте се с камбанката. Харесайте този клип за повече такива приятни... Събития. Такива приятни събития с шеф Иван Манчев. А, така. Едно, две, три. Само това е прекалено. Реших да си взема новия статив, беше доста яко, ама в момента малко е така хубаво. Взема едно още едно статив, че да има, ама не се пресняйте. Еми хора, до тук днеска това видео. Надявам се да ви харесвате от събитието. Ако е така, оставете по един лайк, абонирайте се за този канал с камбанка, да не пропустите нито един клип в този канал Hyperge Vlogs. Ще се видим в същия видео в този канал Hyperge Vlogs. И така, и продължаваме напред да качваме най-яките видеа в този канал. Peace out! И какво става, хора? Вие отново сте Санди Студио и както виждате, днес ще... Да, събитите на клипа до край, абонирайте се с камбанката и харесайте видеото.